Ако някой те обиди неоснователно, това дори не е обида. Това е злоба. Ако някой те обвинява, но има за какво, това дори не е обвинение, а критика. Ако нямаш това, което искаш, то замисли се дали наистина си го искал. Ако имаш това, което желаеш, но вече не ти е важно, запитай се дали наистина си го желал. Постави си граница, като невидима мембрана, пропусклива само за това, което е важно и значимо. И не се вслушвай безсмисленото, празното и вредното за твоя ум. Благодаря.